Съм аз, Георги Александров. Искам да ви попитам... Айде да не нас снимате, моля те. Защо? Нямам желание да ме Нали сте политически лица? Да, политически лица съм. Ако имаш въпроси по политически теми, нямам нищо против. Добре, не е ли нормално все пак лидерите на политическите партии да търпят така по-сериозна и язвителна критика за тяхното поведение, което би могло да бъде безпринципно? Значи политика... Говорим ли сега в момента? В смисъл някакъв разговор искате да направим? И искате моето лично... Вие сте свидетели по това дело? Искате моето лично мнение. Вие бяхте в залата. Така. И каквото имах да го кажа по делото, аз го казах като свидетел. Искам да го повторите още веднъж, тъй като в залата нямаме право да документираме с видео вашите изявления. Каквото имах, аз го казах вътре в залата. Ако искате политически коментар по някакви актуални политически въпроси, като политическо лице мога да ви направя, но само до там. Добре, един политически лидер, който постоянно променя своята позиция на 180 градуса и диаметрално противоположно, според вас, няма ли основание някой да го приличи на женски полуформа? Все пак това е публицистичен стил. Мисля, че ви казах въпроси, свързани с... Вие чел ли сте публицистиката на Христо Ботев, например? Не мога да ви кажа, че съм запознат, предполагам, с Христо Ботев по-добре, отколкото някои хора, които се занимават с журналистика. Не ви знам, без да го приемате като лична. Искате ли огънче? Много поздрави на Яне. И какво като познавате публицистиката на Ботев? Да, защото не ми е звънял денонощно отдавна, му кажете, че съм се затъжила. Определено, че имате някакви така усещания за липса от той не е спирал денонощно да ми звъни, да ми обяснява какво прави в почивката. Да, как така той изведнъж се сближи с Бойко Борисов? Той извадя разпечатките, че ще звъни с нещо. Нормално ли е според вас един политик толкова често и толкова рязко да променя позицията си? Вие бихте ли коментирали този въпрос? Не. Няма да коментирам. Дали това е принципно или безпринципно? Няма да коментирам. Значи е нормално за вас.